в живота на всяка една принцеса винаги има избор. Ох, откъде дойдоха тези лакомства? А, все ми е едно, толкова съм гладна. Дали да изяде кексчето? Или не? Ужасни бомбони! Дайте ми това! Сега вече ме вбесиха! Така се борим, принцесите, с излишните калории. Откраднатата принцеса. Скоро в кината от Профилмс.